разплатата посвещаваме на вас. Йоу! Няма начин! Чуй, Пейчи Франки, часа по физика си правя нещо мое, а Роби пръска смрад и мисли, че е готин. Например, якица и си по-добре ги дай на баба. Баба! Аз казах... секунда. Още мисля. Да, тях виждам колко тъпо си подстриган. Бива ни в разплатата, дори след време. Връщаме си тъпка, но не ни дреме. Това е песен за разплатата. Разплатата, да. След малко време избирах сокче аз. Толкова са вкусни всички, не мога, аз съм пас. Тогава лелката бочи, ще чакаме ли още? Аз казах. Чакай малко. Спокойно. Я слушай, не съм поръчвала чаша с твоето мнение. Бива ни в разплатата, това сме най-добрите. Дори след време ще ти дърпаме ушите. Това е песен за разплатата. Разплатата, да. На седмицата в края изпускаме пара, нямаме тревоги. Тази лелка ни се кара и казва: не сте ли стари да играете в парка? А ние... Почакай. Не тръгвай. А ти си... Бива ни в разплатата, сега пресмятаме, най-доброто следва. Цял живот дори да чакаме. Това е песен. Много внимавай, защото ще те поднем всяки реплики. И няма мърдане. Хей, Лелче, не си ли малко старичка за... Чакай, какво беше? Не помня. Пропиляхме си живота. Bizarre